Нека бъдем честни. Живеем в един бърз и динамичен свят. И като съвременни хора сме подложени на постоянен стрес и натиск от средата, в която живеем. Несправедливост, трафик, простащина. Всичко това се отразява върху нашето здраве. Всичко това се отразява върху нашите отношения с близките ни хора, върху които си го изкарваме, когато се приберем вкъщи. Всичко това се отразява и върху нашите професионални постижения, които ето така штрак могат да бъдат наранени от едно грешно взето решение. И като военен психолог мога да ви кажа нещо. Причината не е в нас, защото сме слаби. Аз съм виждал и най-силните характери да се пречупват под ежедневния стрес, не защото са слаби, а защото нямат система, с която да му противодействат. Затова създадах програмата Непоклатим ум, 28-дневна система за изграждане на психическа устойчивост, като своеобразен щит срещу стреса и напрежението в днешния свят. Ако и ти някога си се чувствал претоварен, влез в сайта, разгледай за какво става въпрос и действай, докато не е станало прекалено късно. Това е от мен, благодаря ви, всичко добро.